Два са притеснителните центрове над Европа с по-интензивни валежи и силните ветрове над Атлантическото крайбрежие и над Западните Балкани. Валежи с проливен характер се очакват над Италия и над Западните и Централни Балкани, бързо размиващи се над Черноморския регион. Дъждове с проливен характер ще влияят в Италия и на север в Финландия. Най-хладни столици ще бъдат Осло и Москва с очаквана дневна температура до 3 градуса, а най-топла въпреки валежите Атина с максимална температура 22 градуса. В сряда над страната ще премине слабо изразен студен атмосферен фронт. Минималните температури в населените места ще бъдат от 7 до 13 градуса. През деня в западните райони ще превали, а през нощта валежи се очакват и по Черноморието. Слабо ще захладнее, вятърът ще бъде доумерен до 7 метра в секунда от югоизток. Максималните температури ще бъдат от 11 до 16 градуса, на север от 18 до 21.